Здравейте и с прогнозата за времето. Днес новата седмица отново ни обещава слънчеви часове и топло за сезона време. Температурите, които ни очакват, са в интервала между 9 и 15 градуса. В района на столицата през деня ще бъде около 9 градуса. Малко по-хладно ще остане в низините и котловините, където видимостта е намалена. Атмосферното налягане е близко до средното за месеца и бавно ще се повишава. В планинските райони днес също ще бъде предимно слънчево със слаб до умерен вятър и температура на въздуха по курортите, която достига до 12-13 градуса. Променлива облачност ще има над по-голямата част от Европа. Разкъсване и намаление на облачността до слънчево време се очаква в района на Великобритания, Бенелюкс, а също така и северните райони на Германия. Валежи от дъжд има на централноевропейските страни, северните райони на Италия и над Испания. На север времето остава с разкъсана облачност, а на изток облачно с валежи от сняг. При нас на Балканите обаче ще бъде с повече слънце. Следващите няколко дни у нас очакваме промяна на времето. От утре ще настъпи заоблачаване и ще започнат слаби валежи от дъжд. Към края на седмицата вятърът от северо-исток ще се усили, с него ще прониква по-хладен въздух и на много места дъждът ще преминава в сняг. Това е за сега от мен. Желая ви хубав ден!